Състоянието на болата е, бих казал, плачевно. По проста причина, че кондиционерът, който беше там, вече не работи. Плажа се занемари. Започва да все повече и повече да се свърлят от туристите, които минават, наши граждани и чужди, които хвърлят боклуци, и в момента е много лошо състояние. Буните са също в окаяно състояние и се надявам да няма голяма зима, за да не разруши буните. И е редно и е нормално собствениците в лицето на Министерството на околната среда, на Министерството на регионалното развитие, на пристанищна администрация да бъдат едни добросъвестни стопани на самия плаж и на самия резерват, а не да го изискват само от нас и да вземат мерки, необходимите мерки, тези нередности да бъдат отстранени в най-скоро време, защото в противен случай там ще стане пустиня.